Ей, войничета. Строени, измити и готови за работа за утре. Защото днес че бъдем писна. Ама имам въпрос към колегите. Кой от вас е работил с тази паста? Това не е полимерна паста, а е акрилна паста. Ето го етикета, по-така ще го дам сега. Не знам кое колко се вижда. До 5 мм го дават. Интересното е, че отдолу на кофата, не знам дали ще се види. Чакай, ще го завърта, може би ще се види. Да, ама аз не виждам какво правя. Унипласт Сицилия с Карл. Каквото и да означава това нещо. Това трябва да е италианска паста, поне така ми я дават. Кремова седи вътре. Най-интересното е, че изсъхва супер бързо и може да минаваш втората ръка в рамките на един ден при нормални условия и температури. Ток на алфа си го знаем всички как ще седи. Ето е втората ръка. Съжалявам за видеята, които качвам, за качеството им и за звука, но нямам пари за набиване на такива неща, като микрофони, камери и тем подобни. Чао ви, лек ден от мене!